Работодателите искат от депутатите спешни мерки за цените на газа и тока и индексация на строителните договори. Какви са конкретните им искания, ще разберем сега от Щерен Ножаров, икономически съветник към Българската стопанска камара. Добро утро, господин Ножаров. Добро утро. Да кажем първо, че механизмът за компенсациите изтича в края на този месец. Всъщност, получихте ли компенсациите, които ви бяха обещани за май и за юни? По компенсациите за май и за юни се работи коректно, така както има договорка, но това, което е притеснението за бизнеса е, че само след няколко дена реално, които са останали до края на месеца, изтича механизма за компенсации. В същото време енергийните цени, исканията са няколко по отношение на електроенергийните цени, по отношение на газа, и също по отношение на възможността за сключване на дългосрочни договори в трите насоки. Реално ситуацията на международните пазари може да се каже, че в момента ескалира, така както и на вътрешния пазар, т.е. цените се повишават. А бизнеса, както знаете, работи в условията на предвидимост. Така че без такава предвидимост това би довело до инфлационен шок. Той така или иначе темпа на инфлацията и в момента не е малък. Тя основно се генерира от така наречената производствена инфлация, на която въздействат енергийните цени. Много често се дава примера с Естония, която има по-голяма инфлация от България, и то е точно защото тези балтийските държави са зависими от доставката на енергийни ресурси от международните пазари, съответно толкова колкото и България. Именно затова имат еднакво максимално висок темп на инфлация, сравнено с другите държави от ЕС. Това показва, че този проблем е сериозен, тъй като за останалите граждани това са проблеми само на бизнеса, то инфлацията е общ проблем на всички членове на обществото. Какъв трябва да бъде нормалният хоризонт за предвидимост и на различни бизнеси, предполагам, минимално? Стандартното за Европейския съюз са 12-месечни договори да може да има. Това е второто искане на АОБР и на бизнеса. Така че нормалният хоризонт са 12-месечните договори. Как той трябва да бъде решен и какъв е проблема конкретно за това, което питате? Заради свързаността на отделните пазари в ЕС има проблеми български бизнес да получи дългосрочни договори при търговите, които се получават, поради което трябва да минем през нотификация на такъв тип схема, да има заделени количества за енергийно-интензивната индустрия от тока, който е от АЕЦ или от НЕК. Тоест, този проблем е решим чрез процедура на нотификация, така че може да бъде уреден. Едно сравнение в Италия, например, защото един от упреците често е, че бизнесът трябва да работи при свободни пазарни условия и съответно свободния либерален натиск на пазара, но например в Италия е решено 20% данъчен кредит за енергийно-интензивната индустрия, която изпитва натиск на цените с повече от 30%. Във Франция правителството ограничи държавната енергийна компания да увеличава за годината цените с повече от 4% и така нататък. Тук давам примери само с стари държави членки, а не с така наречените нови държави членки на ЕС, които са утвърдени пазарни стопанства. Виждате, че и там има регулация, тъй като инфлационният натиск ескалира в целия Европейски съюз, в еврозоната дори вече Европейската централна банка предприе мерки към увеличение на лихвените проценти, което е показателно. Господин Ножаров, некомпенсирането на свръхцените на електроенергията до какво ще доведе? Смятам, че некомпенсирането на енергийните цени ще доведе до инфлационен шок. Едно от исканията... Колко ще бъде този инфлационен шок, за който говорите? Ами той ще се отрази върху цялата икономика. Ако сега предвидената инфлация е от порядъка между 11 и 12%, в повечето случаи тук говоря по различни прогнози, не само в макроекономическите допускания на актуализацията на бюджета,
този инфлационен шок ще бъде около, ще нарасне около 16-20%. Така че това е доста сериозно. Той ще повлияе бизнес иска компенсации за цените на газта. Това е третото искане. Искането е качено, между другото, всеки може да го прочете на сайта на Българска стопанска камера. По отношение на цените на газта, хляба също се произвежда по този начин и не само. Тоест, тук не става дума за, за някакъв тесен сегмент от пазара, става дума за... Там за какви мерки настоявате? За газта компенсация за цените, които са одобрени от КЕВР за април 142 лева и 59 стотинки. Е това, т.е. цените над тази сума да бъдат компенсирани по отношение на газта. Тук проблема е сложен. Стана известен случай с двата танкера, които осигуряват газ, но той е до края на месеца реално. Необходимото количество. В същото време единственото газохранилище на България е запълнено под 30%, ако не се лъжа 28% към момента, докато в повечето европейски държави над 50%, в някои 82-3%. Тоест, ние нямаме осигуреност за есента. Тук проблема е, че Китай в момента има намалено потребление, което е основен потребител, включително и на втечнен газ. В момента има намалено потребление заради нулевото разпространение на COVID, но от есента вероятно всички мерки там ще бъдат отхлабени и икономиката ще дръпне с много сериозни темпове, поради което потреблението на газ ще се увеличи. По-трудно ще се получават количества и техните цени ще се увеличат на международните пазари, дори само заради Китай, но и други потребители в Азия. Това е сериозен проблем, от който трябва да се мисли още от сега по отношение на необходимостта от газ. Както казах, първото искане е свързано с енергийните цени. Там пък става дума за компенсиране на цените, които са над 200 лева на мегават. Кога очаквате да се случи тази среща с всички партии, до които сте изпратили вашите искания? Какъв е проблема, да кажем? Проблемът е, че решението е тръгнало по пътя на изменение на закона за енергетиката. Но там няма никакви цифри. Правомощията се дават на министър на енергетиката, който преценява, като взима в предвид и нуждите от инвестиции в енергийната система. Те са големи. Така че този фонд за гарантиране на сигурността на електроенергийната система може да остане празен. Тоест, пътя на решението към момента отново поставя бизнеса в неяснота. Това, което иска бизнеса, е решението да намери успоредно отражение и в закон за държавния бюджет, като там да бъдат известни и сумите, съответно, които се изделят. Те няма да бъдат, разбира се, по-малки от 1 милиард лева. Те са в диапазона. В момента се спори по този въпрос, но над 1 милиард лева ще трябва да бъде заделена за това. Притеснявате ли се от тази гледна точка, ако нямаме правителство в скоро време, че няма да има кой да вземе това решение? Или би се взел по-късно? То от много гледни точки бизнеса си притеснява, разбира се, защото повода за днешния ни разговор са проблемите в енергийните цени, но политическите турбуленции водят до оскъпяване на дълга, например, което рефлектира върху макроекономическата рамка на бюджета. Така или иначе, доходоносността поскъпва на международните пазари, поскъпнала повече от 4% по дълговите инструменти на държавите членки на ЕС. Политическите турбуленции в България ще доведат до още по-голямо оскъпяване на дълга, например. И редица други ефекти. Така че тези политически турбуленции в момента, които се случват и защо ги наричам така, дори да ни падне правителството, правителство, което се крепи на плаващи мнозинства с неясен хоризонт, оскъпява дълга също. Отделно, правителство, което е поставено в такава ситуация, дори и да оцелее, много по-лесно ще се поддава на популизъм, съответно много по-големи харчове, които и до момента не са малки. И всъщност до някъде популистичните реакции на партиите доведаха до ескалиране на настоящата инфлация в България много над средната за Европейския съюз. Така че
това, което се случва в момента, не е добре за обществото и за бизнеса. Искане е също така за индексация на строителните договори. Нека да разкажем и да обясним на хората какво означава това, защо е важно. Индексация на строителните договори, във връзка дори и с енергийните цени, си оскъпяват металните елементи в строителството, арматурата, тъй като стоманата е производството на стомана е една от енергоинтензивните индустрии. Също, разбира се, си оскъпяват и редица от цените в строителството. Не са платени и част от изпълнените договори в строителството. Говорим за законно изпълнени договори на база на обществени поръчки. Също това, за което не се говори, макар че в обществото изникнаха много новини и тази малко минава под сянка, за плащанията по проекти, които са свързани с европейско финансиране, налагане на корекции там, урязване на бюджети, които са свързани с недобро изпълнение, при корекции, така наречените корекции, сумите трябва да се поемат от националния бюджет. Няма такава предвидимост дали в момента това се случва, дали качествено и ефективно се управляват проектите, които са с европейско финансиране, и дали това няма да доведе до корекции, т.е. до намаляване на финансирането и нужда от замяна на плащанията с национално бюджетиране. Какво се случва с сега вече строежите, които са в действие? Те са на някакъв етап. Спира строителството? На първо място част от фирмите изпитват непоносимост, т.е. на база на нарасналите цени на суровините. Постоянно нараства, разбира се, и минималната работна заплата и средната също, не само минималната работна заплата. Това също има ефект. Това води до отказ на някои от фирмите изобщо да изпълняват такъв проект и като цяло строителството се забави или спира, да. Господин Ожаров, защо продължаваме да си говорим за антикризисни мерки, а не за икономическа политика? Имаме ли такава? Те антикризисните мерки на първо място не са наистина антикризисни, а на следващото място икономическата политика я няма. Това определено е така, защото икономическият растеж, най-малкото, който е предвиден в Закона за държавния бюджет и макроекономическите допускания към него е само 2,9%. Той не е конвергентен, не е догонващ. Показателно е, че и преките чуждестранни инвестиции са 2,4%. Например, 2020 бяха 5,4%. Тоест, ако чуждестранните инвеститори не се чувстват добре в България, как да се чувства добре българския бизнес и икономиката да върви добре? И това е допускане на правителството. Икономическа политика няма. Тоест, няма развитие на секторите с висока добавена стойност и целенасочена политика на държавата за тяхната подкрепа. А социалните мерки, мерките за социална подкрепа не са икономическа политика, нито са антикризисни мерки. Ние нямаме управление на основни макроекономически параметри. Виждаме и недобро управление дори и в бюджетната сфера. Бих го казал с едно изречение. Не може да говорим за икономическа политика в държава, в която програмното бюджетиране е второстепенно и подценено. Тоест, още оттам да тръгнем. Ние към момента имаме абсолютно неефективно управление на отделните компоненти на държавна политика. Финално, какво ще се случи с бизнеса, ако тези ваши искания не бъдат изпълнени? Ще има много фалити, което ще доведе до безработица, което пък ще увеличи още повече социалния сегмент на бюджета, т.е. социалните плащания, при което дефицита ще стане много по-голям и България рискува със сигурност да отложи с доста години приемането и в еврозоната, а в обществото ще нарасне голямо напрежение заради високите темпове на инфлация. Доктор Щерен Ожаров в нашето студио. България сутрин продължава.